съм това. Не малка приказка една, повярвай ми, че съвсем сами този свят ще промени. Ще бъде детска планета, безплатен страх и война. Ще бъде детска планета, нашата земя. Ще бъде детска планета, надежда, мир, светлина. Ще бъде детска планета, най-красивата. 14 години съм тук в тази махала. Родом съм от село Глогово. Не съм расла в село, а съм от Балкан, където някога старите хора са живеели, гледали са животни. И моят баща е бил там и той е гледал животни. И оттам уча, живея, докато навърших 18 години и се ожених тук в махала Джамийска в село Градешница. Бившият ми мъж се казва Алдин Алешев Манев. От него ми са тези две дечица, Бисерка и Асен Маневи. Децата ми са много добри, слушат ма. Те, ако не са ми били добри дечицата, няма да са с мен сега, примерно. Колко неща правиха да ми ги отнемат, но аз не се давах. Не мислех, че живота ми ще е добър без тях. Мислех, че кой знае къде ли ще съм сега, някаква провалена жена, нестабилна. И в същото време, ако бяха ми взели децата, нямаше да съм тук в село. Щях да си взема квартира там, където работя, в Ботевград. Когато са тук, определено обича да си поспиват. Големия е по-голям. Казва сутрин: мамо, искам да ми ставиш пари да си купа закуски, или си правят закуски. След това малката казва: мамо, време е да си оправим леглата, да си почистим стаята, мият си зъбите. Преоблачват се, почват да си вадат учебници от раниците, след това, ако има нещо, да си играят повънка. Или пък като си ходят в центъра, най-обичат да си ходят в център. По-малко обичат да седат тук вкъщи. Затворени деца, не обичат да общуват с другите деца. Другите деца много ги дразнат, обиждат ги, на последно време ги крадат. И най-големите им приятели са в център. Виси, много се лутаеш, ще изпуснеш автобуса. Хайде, чао, мам. Да слушате? Чули, мам? Да слушате госпожите и няма да се закачате с децата. Да. Хайде, чао. Помниш ли, като играх игра на думи в дневния център? Че играх с госпожа Виолет, Порисвидана Къдрева. И госпожа Цеска от дневния център ония ден ми каза да напиша задачата Халисто Ботев. Той е роден на 16 януари 1848. Починал 2 юни 1876 година. Прострелян. Добре ден! Жене, макаш ме! Се
Казвам се Бранимира Павлова. Директор съм на Дневен център за деца и лица с увреждания от близо 6-7 години. Дневният център е създаден през 2007 година, като първоначално едната група от Дневния център е създадена по проект на община Тетевен. Една година по-късно втората група на Дневния център е създадена по друг проект на едно сдружение, също работещо към общината. И след това двете услуги се прерастват в една услуга. Всъщност само наименованието е Дневен център за лица с увреждания. Услугите, които в момента се предлагат, са 3 вида. Това е Дневен център за деца от 3 до 18, Дневен център за деца седмична грижа за 8 деца и Дневен център за възрастни с увреждания, като възрастните ни са само в такава група. Това всъщност са младежи от 18 до около 35-6 години. Това е място, в което децата и младежите с увреждания идват всеки ден, провеждат си занятия, играят, разговарят помежду си. Когато е необходимо, се работи и с родителите им, когато те имат нужда от нас, могат да се обърнат по всяко време. И най-важното, което трябва да знаят хората, е, че децата и младежите, които посещават Дневния център, са като всички останали деца и младежи. Тук не общуват с нито едно дете. Щото ли са различни, децата ги отбягват. Смятате ли, че обществото е готово да посрещне такъв вид деца? Не. Защо? Тук в махалата не. Не знам. Гледат винаги по-различно на такива хора. Не само на деца, и на други хора съм забелязала с увреждания, защото те винаги ще са различни от тези нормалните хора. Но това не ги прави по-различни за близките. И впрочем, аз моите деца ги имам по-умни от тези нормални деца. По-културно изградени, без да обиждат, без да крадат и най-културно говорят тук в цялата махала. Никога не са обидили човек. Срещат непознат, поздравяват. Никога не са подминали човек, да му не... Примерно падне му нещо, те да не го вдигнат. Лично моето мнение е, че в обществото има до известна степен някакво разбиране, в смисъл хора, които пряко са засегнати от такъв проблем. Защото те се борят, те искат, те търсят мястото за своите деца, за своите близки. Като общо погледнато обществото се интересува от хората с увреждания само когато има празници, когато трябва да се печелят някакви дивиденти за някои. Но смятам, че това се променя в времето, защото много от децата и хората с увреждания показват по начин, по който е доста така забележителен, че те имат своето място и достойно могат да се реализират в живота, ако се отдаде такава възможност на тях и на семействата им. Смяташ ли, че все по-малко и родителите се съгласяват да говорят за проблемните си деца, за деца с такива увреждания? Да, по-малко. Защо е така според теб? Все едно ги е срам от обществото. Мен не ми беше срам. Когато децата ми почнаха в това училище тук в село Гърдешница, от самото начало те почнаха да се плашат, да ги е страх, бягаха от училище. Дори с малката съм седяла, когато почна първи клас в училището 1 месец. Имам учители свидетели, докато да свикне. След това тя свикна. Обаче директора на училището ми каза така, защото децата ми са с увреждане, ако може да изискам от областта в Ловеч да им се назначи ресурсен учител, за да може по-бързо да им облегчим обучението. И също така аз си изисках, ходих си в областта в Ловеч и им назначиха и ресурсен учител, който се занимава с тях 2 пъти в седмицата. За първи път се случва такава инициатива в смисъл от отбор, от хора, които са национално представени,
да се заинтересуват от дневния център за деца с увреждания. Едно от момичетата, които работи с отбора, се свързе с мен по нейно собствено желание. Дори не знам как е разбрала за нас. Обади се и решихме да направим тази инициатива съвместна. Лично аз съм просто приятно изненадана от това как се случиха нещата, защото в първия момент нито отбора знаеше с кого ще се срещне, нито децата знаеха какво им предстои. И когато влязоха в залата и отбора се изправи на крака и ги приветства, те просто бяха като стъписани. От отсрещната страна същото стъписване беше, обаче цялото стъписване изтрая един миг и след това вече всичко си дойде на мястото. Децата просто бяха очаровани. Те всеки ден питат кога ще ги водим, кога ще им подаряват нови топки и тениски. Това е личен сантимент, тъй като се занимавам с проекти, които включват и деца с увреждания и смятах, че специално в моя град тези деца заслужават повече внимание и повече шанс. Цяла Европа промотира равенство, независимо от различията. Долових много любов преди всичко, много светлина, много човешки чувства, които са съвсем спонтанни и най-вече са позитивни. Долових нови приятелства. За себе си смятам, че създадох един прекрасен спомен. Надявам се никога да не избледне съзнанието ми. И се радвам, че най-вече показахме, че волейболистите в качеството им на професионални спортисти винаги могат да бъдат, да се раздават максимално и да покажат сърце към децата. Независимо, че обичайно са отделени от публиката на игрището и публиката под някаква форма остава просто като тези, които ръкопляскат. Тук го нямаше това. Това е ценното. Има надежда за всеки един родител да преодолее она притеснителност, да си отвори неговото аз и просто да не живее за обществото, за хората отвън. Да му е добре на него вкъщи. Но най-добре е децата да са си при родителите или ако са разделени родителите, по всяка възможност да направят така, че все едно са заедно и децата да са на първо място. Равносметката ние не можем да я направим. Хубаво е хората отстрани да я правят равносметката. Смятам, че грижите, обичта, които даваме на децата и уважението, което се стремим да даваме на родителите, са нашата равносметка. Когато видиш усмивката на едно дете и да каже: госпожо, аз не искам да почивам вкъщи, не искам да си стоя вкъщи, искам да идвам и през празниците, защо няма да работим и другите дни? Тогава това е най-голямата благодарност, която е за нас. Много от колегите даже понякога се шегуват, че както децата, така и на нас ни омръзва понякога вкъщи и тук е дневния център, е мястото, в което всеки от нас намира удовлетворение от работата, която върши, от благодарността на децата. От родителите и от хората няма как да очакваш някакви адмирации при нас. Резултата се вижда в очите на децата. Ще бъде детска планета, безплатен страх и война. Ще бъде детска планета, нашата земя. Ще бъде детска планета, надежда, мир, светлина. Ще бъде детска планета, най-красивата мечта.